За разлика от добре познатия пейнтбол, страйкбола се играе с абсолютни копия на оригиналните оръжия. Куршумът е 6-мм пластмасово топче, което е напълно безопасно за противника. Иначе страйкбол в началото не се възражда като спорта ми след Втората световна война, след като японците капитулират. Налагат забрана за производство на оръжия за тяхната армия и полиция. Японските военни инженери измислят точно тези оръжия, да могат да задоволят нуждите на своята армия. И вече 15-20 години се възражда като спорт в Европа, Англия и Щатите. Също и в Русия много е развит. И се разчита на ферплея. Т.е. когато някой бъде ударен от топче, той не се маркира с някаква боя, поне ако не се ползва топчета с боя. И човек просто трябва да си признае.